бившата социалистическа партия. Сега днес е друг паметен ден и трябва да го отбележим. Днес е ден на българската полиция, така че честит празник! Уважаеми полицаи, честит празник! 145 години е възрастта на българската полиция, колкото и на българския лев. Българския лев още е жив. Надяваме се и занапред да бъде жив с действията, които ние, българите, предприемаме. Дай Боже и българската полиция да бъде жива дълги години, да не стане някоя европолиция, която приемат само по брюкселските правила, ако човека е ходил на гей парад или нещо друго такова. Дай Боже, честит празник! А нямаше нужда наистина от жандармерийските сили тук долу на Ботев до Кръговото. Нямаше нужда и от 6 патрулки на пешеходната пътека на